Здравейте хора, аз съм Майк Валентино и днес бях номиниран да направя The Ice Bucket Challenge или по-точно предизвикателството копа следа на вода за борба срещу амиотрофичната латерална склероза и подпомагане на кампанията срещу тази болест. Значи имаме лед, имам цял копа с лед, ето доказателство. Имам копа с вода. Всъщност цялата тази Комитетите в този iPhone Challenge е повече хора да разберат за тази болест и повече хора да подпомогнат с вторични средства. Така. Слагам следа от копата. Също вътре има и студена вода, ще изтепя направо на копата. Така. И... Мисля, че съм готов. Ще изчакам малко да стане студено. Всъщност, това е доста добър начин да покажат на хората какво усещат хората с тази болест. И мисля, че всички трябва да се включим в тази кампания и да покажем на целия свят, че можем да победим едно нещо. Така, аз съм готов. И айде пък и челендж. Мета. О, умирам с тук. Да. Окей, това беше от мен. Я е Bucket Challenge и нека помогнем на хората. Всъщност, забравих да спомена, номинирам Емил Конрад, Хикен Штикен и Флакобун да направят The Ice Bucket Challenge. Имате 24 часа.